За рestaurация ми стъмбели, не ще гледаме скоро живот, както виждате. Честта много на всички, да си живи здраве и да имате много смет. И току-що вкарах гол. Искам да пусна. След като съм вкарал гол. Това е. Неговото име е. Оптимай. Или по-скоро, както аз го наричам. Да. Сега. Продължавам клипа на игра. Така, сега продължаваме. Да сме на смешно ниво. Снимка! What the fuck? Хора сега. Падна. Бат, Гоша, дръж! Ям давай. Бат, Гоша! Ами имах една паричка и си я изхарчих. Изхарчах си парата на нищо. Бинк. Бенди банана! Как го бутнах тоя? Вземи топът. Бърз топ. Бачи кучо. Сега да ми господа, бат кучо. Дали. Ходи. Сега кихай само. Разгашки. Направи дъп. Бобъл. Да, гледай. Горе си года. Ям давай. Ям давай, Значи тъпят так, майка. Ям давай. Бате, ще падна. Ям давай ми, ходи баната, болят ма баната. Къде си изрътах топка, ясно знам. Ям давай. Get up the way! My God! For the top. Ходи като луд, бече! My God! Ям давай. Ям давай. Опа, бате! Ой, бат Гоша! Топката води!
топка на горе, тише ти, покажа ти. Карл Банана. What forward does this moment? What forward does this moment? Чай, ще ме сърби ръката. Забой! А я дałem. Teraz ty już kocham główną. Kit. Dużo. Nie ma! Jezu! A on już tu? A ja dałem. I am the switch. Very must switch. I am the switch. Very must switch. Very must switch. Merima. Merima, tutence. A chyba top balon. Topka balon. A ja dałem. Gieratuj! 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 Opa! Там разбрах какво направи тук що? Скоро! I am dałem. Не, Вазик, топ! Не съм ти я дал, не съм ти я понарил. Как си ти? Как се казваш? Искам да те осъдя. Ще изкажа на майката на баща ти. Ще ми взема топката той. Не съм му я дал пък. Ей! Къде идваш? Значи топката. Значи. Ще! Къде бързаш да отиваш? Сега вече ще я дадам. Така му ли да взимаш? Нямам повече сърца. Добре. Добре, значи какво ще правим сега? Няма повече сърца. Ами ще ви покажа весата 5. Сега ще ми видя 5 и тук съм си потегнал, който да си го сложи. Този тапет на Луа Меси. I am the one. Какъв прекрасен ден! Мога даже да се изчуркам. Добре, защо не мога да изяга? Какво не е проблема? Какъв не е проблема да? Значи, това ми тъпета, нали? Няма иска. Много само гледа. Само е готин. Готиния пич, с готиния москвич. Еми хора, това ще за този клип. Аз бях Линтън БГ. Чайте, че не може да спра мобизена. Спри това мобизен. Чай. Чай, бе.